Казвам се Мария Василева и със съпруга ми сме собственици на моят магазин Овощник номер 100. Аз съм Владимир Василев и, както каза съпругата ми, отворихме моя магазин Овощник. Преди да купим тази голяма сграда и да развием собствен бизнес, работихме държавна работа, всеки в различен завод. Решихме да оставим нещо след себе си на децата си и да започнем ново начало. За моят магазин научихме от социалните мрежи. Излезнаме видео на наши колеги, които казват как са решили да се захванат и да станат франчайз на моят магазин. Лично аз нямах притеснение. Аз някак си усещах вътрешно, че това ще помогне на нашия бизнес, понеже ние сме нови. Започнахме съвсем отскоро, от няколко месеца. Ето така се впускаш в дълбокото изведнъж. И след около 1-2 месеца, когато се оттърсихме и осъзнахме какво се случва, ние бяхме изпаднали в състояние, в което се чудихме дали да продължим. Не знаехме как ще продължим, защото много неща ни куцат. Ние виждахме, че имаме пропуски. И в точния момент се появи моят магазин Метро. Имаше голяма емоция, като разбрахме, че сме юбилеен 100-тен магазин. Подготвихме всичко. Стана много спонтанно. В момента, в който дадахме отговор, че желаем да се присъединим към моят магазин, след около 2 дни колежка от Метро ни се обади и каза, че сме големи късметли и че се оказва така, че ние сме 100-тния магазин в България. Един типичен наш ден минава последния начин. Ставаме сутрин вкъщи, който е по-рано буден, идва първи, почва да се грижи за магазина, след това идва другата половина от екипа. Приемаме стоки, доставчици, въвеждане в компютър, нареждане. Всеки си има разпределение на заявките. Има много тънкости и много неща в този бизнес, за да успееш, за да бъдеш успешен. Като нови от нова година насам в този бизнес все още се учим, допускаме грешки, но двамата рамо до рамо вървят нещата за сега. За моят магазин аз лично видях в интернет пространството. Излезна ми рекламата, разгледах я, влезнах, заинтересовах се, прочетох доста отзиви, виждах какво дава моят магазин, как може да ти помогне. Помага ти с реклама в социалните мрежи, помага ти с брошурите, помага ти с ниските цени, които ти предлагат. Радвам се, че Метро са измислили точно такъв вариант да помагат на по-малките бизнеси като нас. Най-големите поуки за мен са, че е много важно за един малък магазин като нашия да се рекламира. Също така е важно стоката да бъде прясна, стоката да бъде правилно подредена. Рафтовете да са пълни и клиентите да са доволни. Разликата от преди да започнем този бизнес е, че ти ставаш по-отговорен. Ти просто израстваш, учиш се, получаваш нови уроци, научаваш се да бъдеш по-добър. Нашите колеги, които мислят или се чудят да станат част от моя магазин, ще ги посъветвам с двете ръце, пълно да, изобщо да не се колебаят. Няма място за съмнение. Научете повече за програмата ни на нашия сайт с подкрепата на Метро.